Здравейте на всички, аз съм Дон Сандиньо и днес започваме първата поредица в моя канал. Тя ще бъде на играта Yu-Gi-Oh! The Legacy of the Duelist. Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist е най-новата игра от поредицата на Yu-Gi-Oh! Като в нея са включени най-важните, не съм сигурен за всички, но със сигурност най-важните дуели от всичките 5 анимета. Както може да видите тук, Yu-Gi-Oh!, Yu-Gi-Oh! GX, Yu-Gi-Oh! 5DS, Yu-Gi-Oh! Zexal и Yu-Gi-Oh! ARC-V. Като малък бях огромен фен на Yu-Gi-Oh! Другите ги нямаше още. И съм го гледал само него и това ми връща доста спомени. Затова мисля да изиграем само оригиналното. Не обещавам за другите, тъй като не съм ги гледал и няма да ми бъде толкова интересно да го игра, но със сигурност ще ми бъде интересно да си припомна някои неща за оригиналното Yu-Gi-Oh! Да предлагам да започваме. Може да видите, че съм играл някои дуели, за да пробвам играта, да видя дали ще ми хареса, но ще започнем от начало. The Duelist Kingdom. Това е дуела между Юги и Джоуи, мисля, че в училището още първи епизод. Loading Yu-Gi-Oh! Histories. Така, зарежда историите на Yu-Gi-Oh! The story of Yugi-Muto begins at Domino. Историята на Yugi-Muto започва в гимназията Домино, където играта Дуели с чудовища, най-популярната игра на карти в света, се развихра уникално. Юги е най-добрият дуелист в училището и неговият приятел Джоуи иска със сигурност да се научи как да се дуелира като него. Така започва историята на Юги-Муто, като Юги научава своите приятели на играта на дуели с чудовища. Здрасти, Джо, и така, това няма да го превеждам всичкото, защото просто много ще стане, който повечето, надявам се, разбирате английски, превеждайте си ги. Или паузирайте, и ако толкова искате, си ги преведете с Google преводач или не знам, просто, защото няма адски много време. Така, извинете за отклонението, продължаваме. Така. Зареждам тая карта, която е дават така. Това ще е като туториал, т.е. като информативно видео, информативен дуел, как да играем. Така. Теглим карти. Първият тегли 5 карти. Така, как да призовем чудовище? Цъкаме върху него самън. Айде. Аха, трябва да го сетна, окей. Предполагам, че повечето от вас знаят как се играе Yu-Gi-Oh! По-големите и по-малките може би са гледали новите сезони или не знам, но предполагам, че знаете. Ако не знаете, първите два епизода ще ви станат съвсем ясни. Така, сега. Окей. Добре. Така. Активираме ефекта на банера. Сетваме Call of the Haunted. Това не назва almost... Аха. Добре, значи ще призовем... Добре. Така, сега нападаме. И с дракона директно. Малко е досаден този туториал, но все пак ако никой не сте играли играта, трябва да има туториал. Завършваме хода си и сега е ред на Джоуи. Какво ще се твори? Слага карта в защита.
Така. Както виждате, той ми казва какво да правя, така че аз нямам много избор. Както виждате, пробвах да жертвам дракона, но той искаше да жертвам тази котка ли, какво беше точно. Сел. Аха, разбрах. Махаме една кантина спел и унищожаваме едно чудовище. Това е доста полезна карта, между другото. Call of the Hunted. Добре, Call of the Hunted. И ще върнем този. Сега ще играем Rush. Rush Recklessy. То ни дава 700 точки атака. Така сега ще ни върне и това и би трябвало да спечелим. Но този дуел е, в смисъл, винаги се падат едни и същи карти, така че това е точно туториал. Да, печелим. Точно 3100. Сега ще му останаха, да, 1800 и точно 0 точки. Така, ние печелим. Вот така. Оп, без искам го скипнах. Continue, получаваме карта и тези точки, които ще ви покажа какво правят малко по-късно. Така, всеки епизод ще съдържа един дуел, но този епизод беше и туториал и не искам да го оставам само с туториала. С това ще изиграя и дуела The Heart of the Cards или Сърцето на картите. Това е дуела, когато Юги отиде да се дуелира с Кайба, защото Кайба взе синокия на дядото на Юги и го скъса. И да, ако си спомняте, ако сте го гледали, сигурно ще сетите. Ето го синокия. Тук Кайба го взе. Той не го взе, ми искаше да се дуелира с дядото на Юги и съответно дядото на Юги го заложи. Така. Кайба тук скъса дракона и Юги се вбеси и отиде да се дуелира с... дядото на Юги му даде тесте и Юги отиде да се дуелира с Кайба. Така, нека започваме с втори дек. Тук имаме Екзодия и ще се получим много готино, ако успеем да призовем Екзодия, тъй като ще стане точно както в анимето. Камък. То по-точно хартия извади. Добре, ние сме първи все пак. Така, което означава, че теглим 5 карти. Представете си първите 5 карти Екзодия. Нито една част на Екзодия ли? Тази карта е много силна за това тесте, тъй като ако изтеглим чудовище, мога да теглим пак и така много лесно се събира Екзодия. Това няма да го призвавам още, тъй като ще ме пита всеки ход за него. Това ще го сложа в дефанзивен, в защита и той е на ход. Само ако изтегля чудовище, мога да си тегля чудовище докато си искам. В смисъл, докато мисля, това беше много лошо. Ама той призова... Мисля, че се обърка доста тук. Така, и сега ще видите за какво ви говоря. Колко карти сложи този, бе? Така, ето. Тегля нормално чудовище. Само да тегля. А то ми се пада още едно. Не знам, да пробваме дали да ще вържи два пъти ефекта. Така, сетваме го. И е негов ход. Не играе още кръга, за да... Кръга, не кръга. За да може, ако призове Синелк, да го игране с Синелкия. Но май ще се наложи. Дано да не се налага, но... Губа 300 точки. Не, той печели 900. Обърках се. Което не е зле, но... Това тесте е правилно, за да се изтегли Екзодия.
И си мисля, че това е единствената ми цел в този дуел, да изтегля Екзодия просто. И да се защитавам докато изтегля Екзодия. Не, няма да я активирам, но ще играе Рейгики Брейк. Не Рейгики Брейк, ми Рейгики само, който унищожава всички чудовища на неговата страна полето. Игра Мамут Грейвярд или слонски гробища, мисля, че беше на български. След което атакувам с слонските гробища директно. Той играе... Какво прави тази карта? Така. Вау, това е доста силна карта между другото, но аз съм подготвен и ще играя мечовете на ярката светлина. И... Ето е на ход. Трябва да теглим повече чудовища, за да мога да призовем Екзодия по-бързо. Ето го. Крака на Екзодия. Сега, ако изтегнем две карти, ще бъде много яко. Уоу. Сега гледайте просто как се печели. Гледайте просто как се печели. Аз просто в момента ще тегля карти общо взето, докато не изтегля Екзодия. Това е убийствена комбинация. Сега ще игра Graceful Charity. Ще тегля 3 карти. И ще махна 2. Ще махна Feral Horn Imp и Celtic Guardian. Като поставя Санган, за да си изтегля още една част на Екзодия. И гледайте просто как се завъртат нещата. Следващия ход съм почти убеден, че ще имам Екзодия. А имам още цели 2. Да. Просто това е почти, да не кажа непобедима, но ще кажа почти непобедима комбинация. Ако изтегля една част на Екзодия, печеля. Не. Но вижте какво мога да направим. Ха. Интересно. Ха. Не. Да, ще го направя. Защото... Гледайте просто. Как ще спечеля лесно в момента. Сега взимам едната част на Екзодия на главата. Така. И е той. Той е. И дискардвам примерно едното Dark Hodge. А и още една карта трябва да дискардна. Да, Sun Steel. Като цяло. Така. И сега... Не, няма да активирам карта. Няма да активирам карта. Няма да активирам карта. И смени на ход. Няма да активирам карта. Така, изтеглихме мечовете на светлината. Това беше малко кофти, но... Аз ще ги сложа. Ще ги сложа тези мечове. И... В момента просто чакаме... Какво? В момента просто чакаме. Чакаме си. Вау, колко такива има, бе. Сега си представям митарица да е такава. Така. И е той. Той от мечовете нищо не мога да направи. Аз чакам последната част на Екзодия. И съм си шеф. Буквално. И ще няма да активирам. Но си мисля, че точно така трябва да се изиграе този дуел. Вау, това е доста досадно.
Мисля да го игра този кръг, за да не ме пита през 2 секунди. И Колибо не... Ще го игра кръга, за да спре да ме пита, просто малко ми писна да ме пита. Но Колибо не е нормално чудовище, което означава, че ефекта не важи. Трябва да действам само на нормално чудовище и печелим играта. Така. Сега ще изтеглим 3 карти. Заради трите Heart of the Underdog. Санган, Pot of Greed. Така. Само да изтеглим още 3 карти. Не, това е уникално. Само да не ми свърши тестето. Защото ако ми свърши тестето, това ще бъде отвратително зле. Вау. Само не ми каза, че ще е последната карта. Само да не е последната карта. Едно. Аре? Вау. Вие знаете ли, че ние в момента има буквално шанса да загубим? Ако Екзодия ни е последната... О, не! Събрахме го! Ха! Вау! Да, общо взето, виждате колко карти имах накрая в ръката. 2, 4, 6, 8... Абе, повече от 20 със сигурност. Така, но си мисля, че точно това беше и целта на този да възпроизведе начина, по който спечелихме, както в анимето. Така... Карти и 1400 Duel Points. Така, сега ще ви покажа за какво мога да се ползват тези Duel Points. Отиваме в Card Shop. И тук за сега имам само 3, тъй като аз съм играл, но по принцип трябва да имате само този. И си купувате бустърчета. И получавате карти, с които карти може да си правите собствени тестета. Вече имам 2 части на Екзодия, между другото. Така че мисля да отворя в момента 5 такива пакета. За да видите как... Justy Break. Аха. Уау. Така, това е доста добра карта, между другото. Exodius. Аха. Така, продължаваме да теглим. Още 3. Така, трета част на Екзодия. Интереса ми още 2 пакета. Регеки. Четвърта част на Екзодия. Вау. Аз ще събера Екзодия, бе, хора. Така. И мисля това да бъде всичко за този епизод, хора. Ще се видим в следващия. Между другото, съм подготвил още една поредица, която ще я видите. Тя не знам дали ще бъде толкова интересна, но се надявам да бъде. Така. До следващия път. Аз бях Дон Сандинио. Чао!